Колко често в екипите си случвате много дълги срещи с безброй проблеми, но нямат решение? В каква част от тези срещи завършват с яснота и каква с изтощение? Днес с Лея Давчева, основател на Аха Моменти, ще поговорим за организациите. Колко често в екипите си случвате много дълги срещи с безброй проблеми, но нямат решение? В каква част от тези срещи завършват с яснота и каква с изтощение? Тук сме, за да ви споделим за един метод, който предлага бърз и лесен начин да случваме промяна. Това е фокус към решенията. Лея, ти имаш огромен опит с мениджъри и екипи. С каква насока най-често, с каква нужда от помощ се свързват с теб? Знаеш ли, Катя, при мене най-често идват хора, които са уморени, изтощени, на които им е дошло до гуша от дългите безплодни срещи. Те дълбаят в проблемите, те се ровят в проблемите и накрая, да, те знаят всичко за проблема. Но това, което липсва, е какво да правят от тук нататък, как да вървят напред. И фокус към решения е именно този подход, който помага на хората сами да тръгнат по този път в посока, в която искат да бъдат, в мястото, където искат да бъдат. Това е фокус към решения. И в този смисъл подходът е наистина различен от всичко, което познаваме досега. С какво по-точно е различен от останалите подходи в коучинга или психологическото консултиране? Ще ти кажа няколко неща. Традиционно въпросите, които се задават било при коучинга, било при консултирането, е какво не работи, какъв е проблема, кой е виновен, защо той е направил или тя, защо са направили точно така. Докато във фокус към решение, да, ние признаваме проблема, ние знаем, че има проблем, не бягаме от проблема, но колкото е възможно по-бързо, ние се стремим да излезем от сферата на проблема, да се издърпаме от притегателната сила на проблема и да идем там, където хората, с които работим, искат да бъдат. Това е огромната разлика. И вместо да анализираме слабостите на хората, вместо да анализираме какво не са направили и защо не са го направили, ние обръщаме внимание и изкарваме на повърхността техните ресурси, техните силни качества, които те биха могли да използват, за да идат там, където искат. И може би, за да излезнем малко от красивата абстракция идеал на всичко, което казваш, дали би ми разказала малко повече, абсолютно точно ясно, какво се случва тук, какво се случва в процеса? Да, тук ще покажем едни графики, които илюстрират възможно най-просто механиката и как работи подхода фокус към решение и как се стига до там, че динамиката на разговора се променя. Той става жив, разговора става дума, става продуктивен. Ето вижте какво се вижда тук. Най-долу е оста на времето. С миналото, сегашния момент и бъдещия момент. В центъра, в сегашния момент е проблема. Има проблем. Нещо не работи. Виждаме слабости, виждаме, че не вървим натам, на където искаме. И традиционно, в традиционните разговори, коучинг разговори или консултиране, първият въпрос, който задаваме е: кажи ми повече за проблема. Анализирай. Дайте да видим проблема от една страна, от втора, от трета страна. Кой го е причинил? Кога се е случило това? Дайте да поговорим за проблема. И да, в края на този разговор ние знаем всичко за проблема и бавно, но сигурно се приближаваме към един момент, който наричаме кошмарното бъдеще. Ние не искаме да бъдем в кошмарното бъдеще. Фокус към решения
Да, наистина, в сегашния момент има проблем. Да, проблема е сериозен. Но дайте да видим къде искате да бъдете. Какво искате да бъде различно? И когато човека срещу нас или екипа срещу нас започне да говори за това какво иска да бъде различно, ние бавно, може би и бързо, зависи от проблема, зависи от хората, се насочваме към желаното бъдеще. Желаното бъдеще е мястото, пространството, където искаме да бъдем. И нека да не бъркаме тук. Ние не говорим само за бъдещето. Ние се връщаме към миналото, но с въпроса в подобни моменти на трудност, при подобни предизвикателства, кое ви помогне или кое на тебе помогна да успееш да преодолееш това предизвикателство. Значи ние не питаме кой го направи, кога го направи, кой е виновен, а ние казваме какво ти помогна, какво твое качество излезе на повърхността, за да можеш да преодолееш това предизвикателство. Виждаш ли тук разликата? Ние говорим не за слабости, а ние събираме един цял куп от качества, от преживявания, които са положителни. И какво се случва? Вече имайки този сбор от качество, от преживявания, които ми дават сила, аз се насочвам към желаното бъдеще с малки стъпки. Наистина малки стъпки. Стъпки, които съм готова да направя веднага, утре или още сега, и стъпки, които не изискват много усилия. И това е схемата, това е модела на фокус към решение. Изключително много му симпатизирам като психолог, защото се доближава до хуманистичния подход и себеактуализацията. Но ми се иска да ни споделиш и някакъв конкретен пример от твоя опит. Нещо, което се е случвало вече, за да мога да припозная зрителите себе си. Много ситуация. неща, Катя, се случваха. Но аз помня един много интересен случай с голяма финансова къща. Директорката на финансовата къща дойде при мен и каза: аз имам проблем с млад човек. Много способен, кадърен, той може да реши всеки един финансов казус. И аз не искам да го губя. Той е талант, но не умее да общува с хората. Неговите взаимоотношения с хората са ужасни. Той ги нагробява, той говори врели некипели и хората негодуват. Те се възмущават дни, седмици, месеци наред. Какво можем да направим? С директорката на финансовата къща решихме да направим един ден на екипен коучинг с целия екип. Така и стана, така и направихме. И за нейна голяма изненада, а за моя още по-голяма изненада, този млад човек на следващия ден отива при нея и казва: виж какво, аз не съм подходящ за този екип и може би да взема да напусна. Едва тогава, директорката на финансовата къща му казва: защо да не ти предложа една или две сесии с Лея, която е коуч. И този човек дойде 2 пъти при мене. 2 сесии от по 60 минути. Ние говорихме за това какво върви добре в работата за него, какво може да прави добре, как той с кои хора общува най-добре, какво от неговите предишни преживявания му дава сили да върви напред. 2 сесии. Този човек вече не толкова млад, е все още в финансовата къща и се чувства добре и всички около него се чувстват добре. Ето един пример, Катя. Надявам се, това че е нещо, красноречив. Което, да, благодаря ти. Това е нещо, което често чувам от мениджъри в IT компании. Поради спецификата на професията има доста подобни казуси. Но знаеш ли, аз за да осмисля нещо, имам нужда да го преживея. И някак бих искала да си разиграем една сесия. Да, нека да опитаме. Или поне малка част от нея. Да. Да. Представяме си, че аз съм мениджър.
на компания или малък екип или по-голям, идвам при теб и казвам: Лея, в екипа ми няма мотивация. Не се движим на никъде, няма абсолютно никаква ангажираност, няма динамика. Помогни ми. Как би започнала? Сериозно е това, Катя. Сериозен проблем е ангажираността на хората. И не е само проблем във вашата организация. Но това, което ще ти кажа е: представи си, че се срещаме след месец. И ти ми казваш: знаеш ли, Лея, има промяна при мене. Хората в моята организация са въодушевени, вдъхновени, те гледат напред. Те търсят промяна, която може да изведе нашата организация напред. Какво забелязваш, е моят въпрос към тебе? Какво забелязваш, след като ти си ми казала това? Какво ти дава основание да ми кажеш това? Може би енергията, с която идват на работа в понеделник. И вторник. И до края на седмицата. Може би начина, по който общуват помежду си също. За мен, аз бих забелязала и начина, по който подреждат работните си места или се отнасят към нашата сграда, нашия офис. Бих забелязала и ако имат по-голяма свобода да споделят някаква критика или предложения към мен. Защото апатията е нещо, което веднага ще промени, и излизането от апатията. Бих забелязала, ако си поставят каузи. Някакви. Може да са дори нещо, което е извън работния процес, но нещо, което ги обединява на групи. Може би това, да. Друго какво, Катя? Какво друго забелязваш? По-голяма свобода в общуването. Може би лексиката. Да. Думите, които употребяват. Какво? Какви думи? Какво? Някак много по-свързани с мотивация. Не конкретно думата мотивация, но такива, които биха ми дали символиката на мотивация. Катя, представи си, че имам една скала пред тебе. Това е твоята скала. Ничия друга. От 1 до 10. И 10 е бъдещето. Мястото, където искаш твоята организация, твой екип да бъде. Където всички са ангажирани, мотивирани, гледат напред. И 1, нищо от това не се случва. Къде би поставила в този момент твоите хора, твоя екип? И себе си, разбира се. Може би в 8. В 8? Страхотно! Да. Може би в 8. Страхотно! Все пак ми се иска да има и някакъв път напред, но да знам, че сме минали петицата. Какво се случва на 8? Да ти даваш тази толкова голяма стъпка напред. Какво се случва? В 8 не губя хора, а те избират да останат. В 8 аз самата съм по-мотивирана, защото всичко започва от моя процес. Защото ти си лидера на организацията. Да. В 8 аз самата знам повече какво е нужно. И така нататък. Да. Така започват, така протичат разговорите, Катя. Да, всъщност това от гледна точка на когнитивната психология е една много интересна изместване на рамката, на когнитивната рамка, в която влизаме, и от една абстракция на увековечаване на проблема, изместваме оста и вътрешния си компас всъщност към възможностите. Което включва мотора на надеждата. Всъщност. Да. Далея. Какво най-много изненадва хората, които... Да. Хората са много изненадани. Аз не знам дали ти остана изненадана, но когато хората идват при мен, те идват, разбира се, със своя проблем, но те очакват труден разговор. Те очакват ровене в тяхната душа.
И какво получават? Получават едни леки, прости въпроси, не лесни, леки, прости въпроси, Семпли, да. които ги окуражават да описват това, което се случва. Това, което най-силно ги изненадва, е доверието, което усещат, че аз, като техен коуч, имам в техните способности да излязат, отново ще кажа, от притегателната сила на проблема и да се устремят напред. И също така, това, което най-много ги изненадва, е възможността да изрекат. Защото фокус към решение е начин на водене на разговори. Възможността да изрекат коя ще бъде първата, най-много втората малка стъпчица, за да могат те да се измъкнат и да вървят напред. Това са интересни ползи и изненади, но ако трябва много кратко, много ясно да изтъкнеш ползите за мениджъри и HR специалисти конкретно, какви биха били за техните екипи, за техния работен процес? За мениджърите, нека да си представим тяхна среща. Да. Ежеседмична, ежедневна, 5 минутка или каквато да било. С фокус към решения, срещите протичат много по-плодотворно. Те са много по-кратки. Вместо да се въртят в кръг, хората започват да гледат напред. Това е една много ясна полза. Нека да погледна какво мога. В тези срещи мениджърите, заедно с хората, участващи в срещата, получават ясна представа за стъпките напред. И благодарение на фокуса върху ресурсите, върху качеството на хората, вместо обърканост, вместо смущение, вместо наведените глави надолу, те получават изражение на отдаденост, на стремеж да се върви отново напред. Една лична заинтересованост, една обвързаност. Това е, което получават мениджърите. Това е няколко от ползите. Да. Мисля и това, което чуваме, че всичко започва с промяната на вътрешния монолог или диалог. Начина, по който аз говоря на себе си. И ако предполагам по-голямата част от хората, които ни гледат, ще са мениджъри или ще имат ръководство на екипи, какво биха могли да направят още днес, още утре? Нещо малко, с което сами да се убедят, че тази промяна във вътрешния монолог работи и на действие. Това, което могат да направят първото нещо е много лесно. Те могат да започнат да обръщат внимание върху езика, върху начина, върху своите разговори, езика, който употребяват. Нека да кажа, вместо да се използват думи, които струват 500 евро, те биха могли да използват думички, които са прости, които са лесни, които са достъпни. Те могат, всяка една дума да е 5 евро. Вместо 500 евро. Другото нещо, което могат да направят, е, започвайки срещата или разговор с един от техните служители, вместо да попитат какъв е проблема, защо това не се получи, могат да започнат разговора така. Дайте да видим какво можем да направим, за да се приближим към целта. Било то на проекта, било на продажбите, зависи от всеки конкретен случай. И всъщност фокус към решение е лесен, достъпен метод, но той трябва да се познава. И затова това, което мога да препоръчам, е да се обърнат към нас. Да, това ще да ти кажа. И да си регистрират час за коучинг. Защото има един момент на преобучение на мисленето и това мислех да те питам, как екипът на Аха Моменти и ти конкретно би могла да помогнеш с такава среща. Когато човек се обърне към мене, както директорката на финансовата къща, както и ти ми каза, имам проблем. Тогава аз започвам да се запознавам с това
Разбира се какъв е проблема. Ние не искаме да пренебрегваме проблема, Да. но аз искам да разбера какво менеджера, какво лидера на даден екип иска да бъде различно. Затова моите въпроси са: какво искате да бъде различно? Каква разлика заниманието ми с вас ще направи в пътя ви, на където сте тръгнали? Това е първия въпрос. Каква би била разликата за вас? След което, предполагам, индивидуално построяваш план. Това може да бъде екипно обучение или работа с конкретни служители. Въпросът с плана. Няма план. Не. Няма план. Не. Няма толкова план. Много важно в фокус към решение, както и към менеджера, който използва фокус решение, но това се учи. Но много по-важно е да слушаш и да хванеш това, което хората казват, което е важно за там, където искат да бъдат. Много важно е да се построи платформата. Тоест, от къде тръгваме за къде. Да. И след като тази платформа се построи, на мене като коуч е важно да слушам какво разговарят, да слушам какво казват. Разбира се, аз задавам въпроси, това е разговор, но аз винаги съпоставям това, което те казват, с платформата, от която сме тръгнали. Оставам любопитна. Да. Знаеш. Знаеш ли, много важно е не да бъдеш интересна, говоря за себе си, а да се заинтригуваш. Да. И това се прави със слушане. Да. Това е изключително умение и мисля един много хубав завършък на този чуден разговор, за който ти благодаря, Лея. Благодаря, Катя, за въпросите. Благодаря ти. Не бяха лесни.